Все пак, Буди, ти няма да сполучиш със своето съчинение, каза му веднъж Телерик Попов. Не от липса на талант, разбира се, а само защото си българин. Невъзможно е да си роден в тази проклета от Бога страна и да направиш нещо, с което да сполучиш. А защо? Попита Буди, наежен. Защото тази проклета от Бога страна е страна на неправенето, отговори Телерик и двамата пак заспориха. Те вече бяха почнали серията спорове на тема българския народ. Какъв народ изобщо е нашият народ? Питаше бившият националист. Да той изобщо не е народ. Какви сме ние собствено? Нито сме истински славяни, нито истински монголоиди, нито европейци, нито ориенталци. Всички са минали през този балкански полуостров и са оставили по нещо и в резултат се е получило нищо. Напротив, разпалено възразяваше Буди. Тъкмо това е нашето предимство, че ние сме събрали най-различни качества у себе си. Именно Балканският полуостров е щастие за нас. Той винаги е бил мост в историята и благодарение на него ние владеем и изтока, и запада. Ние сме обединяващия връх, от който се виждат всички посоки. И затова само българин може да каже цялата истина за епохата. Само българин, и то от нашето поколение, може да съчетае нещата.